Здравейте, исках да направя този апдейт, за да знаете, че всичко е наред тук. Още ли имам Geometry Dash? Това е единствения начин да си запиша гласа. Actually, защото... Значи, ето какъв е проблема. Така. Ето какъв е проблема тук. Трябва да преместя това тук. Окей. Ето какъв е проблема при мене. Първо, аз съм 7-ми клас. Така че... сващите матури, плюс аз имам и допълнителни изпити до година, така че и това. Иначе всичко е наред, канал ми не е бил хакван или нещо такова. Нямам много време уикендите да правя видеа. Камерата ми е на сол направена вече. Телефона ми е, буксата му за зареждане е разбита. Целият екран е на сол. Така че аз първо ще оправя този телефон преди да почна да снимам видеа. Лятото ще се върна в YouTube, разбира се. Защото не съм качвал може би от месец видеа. Това исках да кажа, че всичко е наред и че съм окей. Не много окей, защото все пак матури. Ще умра. Дева. Защото все пак матури и всичко, ама... Да, иначе всичко е наред, трябва да уча. Защото не съм най-отличният ученик. И затова... Нямам и много свободно време. Много време съм почнал да прекарвам на летището. Че още харесвам транспорта, вече и самолетите ги харесвам много. Това ще добавям и плейнспотинг. Но да, лятото задължително ще се върна. Освен, че ще имам един месец там през лятото. Семейни ангажименти, море и така нататък. Но пак ще снимам от Несебър, ама да. Сори за флашбанговете, не знаех, че това ниво е толкова зле. Вчера помислих да го направя това апдейт. Това е единствения начин да направя actually нещо от този телефон, с който да направя този апдейт. Това да. През лятото ще правя всичко. Влакове, снимане в тия районите около София. Градски транспорт, самолети, всичко. Така че не се притеснявате за мен, че съм изчезнал нещо. Не съм се отказал от YouTube. Благодаря за 135 абоната, благодаря за разбирането ви. 135 мисля, че са. На хората, които са до мене в това трудно време. Но да, първо трябва да си мина матурите на 17-ти... на 17-ти мисля, че са дните, другите са или на 16 или на 18. И да, и после учебната година е до 30 юни. Сега сме... Трябва петък, ама някой си май петък. След ваканцията е. Я да фърля едно око на колко е... 9. Това е малко повече от месец. Като да, ще се опитвам да снимам нещо, като първо трябва да оправя тази камера, защото аз имам планове Б. Значи първо намерих някакъв стар телефон с горе-долу окей камера. Ще да го пробвам. Не. Проблем. Не записва, не мога да прехвърлям файлове. Такова камера не мога да прехвърля файлове. През Viber телефона ми нещо не може да се справи с цялото това нещо. И нямам лаптоп, защото моя му изгоря дънната платка, така че не мога да качвам директно от камерата на лаптопа в YouTube. И аз горе ползвам то на майка ми в момента, който е с акаунта на майка ми. А не мога да качвам оттам и затова има малко срам да снимам с тая насолена камера, така че... Да. Но да, до около 30 ще съм оправил камерата и до 30 юни ще съм оправил всичко и ще започна летния сезон. И да.
И после през август някакви 10 дни ще прекарам в почивка и че всичко друго мисля, че единощно можем да се разберем, че съм обратно на сцената. За есента се целя към 200 абоната да съм изкарал от летния сезон. Вид, това са... Аз успях да направя... Абоната ще правя лайв стримове, между другото съм решил да стримвам. Сега може би има някакъв шанс да видя дали ще стримвам Among Us Live. Among Us, защото това е нещо, което с Влади мислиме да правиме. Но да, ще имаме стримове на летището, ще имаме също така и стримове. Един приятел измисли една игра и ние с Влади решихме да я правиме. Много интересно, или ще направим видео, или ще лайв стримваме. Така че да, благодаря за разбирането. Това беше от мене за днес и да, приятен ден!